Най-новото оборудване за баня и техниките на перфектния монтаж на водещия производител Ideal Standard ще бъдат представени на 8 и 9 юни в магазин Веник в Добрич. Продуктите им са едновременно красиви и функционални, пестят вода и енергия, инсталират се лесно, имат лесна поддръжка и са надежни. Ние от фирма Веник поддържаме дългогодишно партньорство с Ideal Standard вече повече от 15 години и изцяло ги подкрепяме в техният стремеж да помагат на хората при избора на най-идеалното решение за своята баня. Изборът на продукт е само първата стъпка към мечтаната баня. Следващата не по-малко важна стъпка е перфектния монтаж. И тук всички ние се обръщаме към професионалистите. Кампанията, която анонсираме днес, е насочена именно към тях, майсторите и инсталантьори, на които се доверяваме да ни помогнат за нашия ремонт. На 8 и 9 юни от 8 до 17 часа в магазин Веник на околовръстен път Добротица каним всички свои колеги, партньори, приятели и клиенти. Специалисти от Ideal Standard ще очакват добрички майстори и инсталантьори, за да споделят своя опит. На тях може да им бъдат задавани всякакви въпроси, които ви интересуват, а също така и да получат обратна информация за своите продукти от тези, които ги ползват и монтират. Под изградената шатра ще можете да се запознаете с част от продуктовата линия на Ideal Standard, като най-новата технология за почистване на тоалетна чиния AquaBlade, продуктите от модулната система Архимодул, структури за вграждане, скрито присъединяване на конзолна тоалетна чиния и други. Изцяло изчистените пространства в банята са тенденциите при оборудването им. И производителите насочват всички свои усилия в това да разработват така наречените скрити продукти. С други думи, всичко, което би могло да бъде невидимо за окото, да се вгради в стената. Продуктите им са функционални и което е много важно за крайния потребител е, че ако в хода на тяхната употреба се наложи ремонт, той става много бързо, лесно и най-важното без поражения върху останалата част от помещението. Посетителите ще могат да се запознаят и с уеб-базираната платформа Ideal Pro на компанията за инсталантьори. Регистрирането е безплатно и всеки регистрирал се участник получава редица предимства, като 24-часов достъп до обучителни материали, инструкции за монтаж, също така разширена гаранция за своите клиенти, участие в семинари и обучения, организирани от Ideal Standard и не без значение става част от списъка с доверени инсталантьори на Ideal Standard и така може да разчита на техните препоръки. Каним всички на 8 и 9 юни от 8 до 17 часа в магазин Веник на околовръстен път Добротица. Заповядайте!